Какво става YouTube? Валю, Теди, Руми, Коки. Всички сме тук. Целият екип. Отиваме да направим последна тренировка за крака и това е най-идеалното място да почнем в асансьора на гъчкани. Yes! Теди дойде с нощи, дойде в 10 часа 11 и Румяна ми направи брутална изненада, като докара Милен. Докара. Буквално го докара, с колата го докара. Милен, който е моя масажист от Autotherapy. Изненадаха ме наистина много, понеже Милен ще се грижи за моето възстановяване до деня на състезанието. Няма да остане за самото състезание, но ще остане дните до петък. Т.е. до петък ще имам всеки ден масаж. Днеска тренирам крака, вечерта ще имам масаж. Утре ще тренирам друго, масаж. И така, масаж. Та ще се грижим за възстановяването, ще им дали може да избавим малко повече детайли, като няма да правим тежки масажи. Правим флъш масажи, така наречените, което е малко да свалим водичка. Това е възстановителни. Не е някакви тежки, които има потенциал да ме възпалят повече, защото възпалителните масажи могат... Проблема с тежките масажи е, че могат да задържат водичка, което не го целим в момента. Теди се състезава, ще оставим всъщност снимка на формата му тук. Ще я пратя на Коко да я остави. Да. Теди се състезава на аматьорите един ден преди мене, като ще бъде в неговата категория, класик до 175 см. И това е. С него целим да се вземем прокарта и да може вече да играе на про-шоута. И по-точно не колко да може да играе. Да. Не колко да играе на про-шоута, а да може просто да почваме да подобряваме хубаво, за да вече да гоним про-сцената, защото той има рамка, има всичко на професионалист, просто още не е взел про-карта, но това ще го направим този уикенд, надяваме се. Нали, аз такива неща не обичам да пренадъхвам хората, никога не знаеш кой може да излезе, никога не знаеш кой може да стане, затова по-добре да кажеш, нали, няма да станеш или не да пренадъхваш атлети и прочие. За мен това не е най-добрия подход. Така. Сега се включим след малко, окей? Blackout Gym, най-хубавата зала в Португалия. В Blackout сме. Това е може би любимата ми зала all time. В смисъл, толкова добри уреди са подбрани, че има уреди, където не можеш да намериш в цял свят. В смисъл, много редки бройки уреди има. Както казах, днес тренираме крака, днес не убиваме крака. Това е много важно, че трябва да се спомене, че не се убиваме с тренировката. Абдула каза само пъмп и ние целим само пъмп. По принцип ми махна разходки, махна ми всичко. Каза, ако почувстваш, че се разхожда, направи си малка разходка, ама минимална. До сега съм на 4500 крачки, ще гледам да ги задържа около 6-7 хиляди максимум, защото все пак ще се разкарваме. Отиваме в долната секция на залата, където ще се направя тренировката. И това е. Обичаме тази зала. Wow. You don't tell me you coming. Yes. Hi. It's for YouTube. This is the champ, real champ. How are you, man? I see. This is a real champ. Bro, nice to see you. Nice to see you, man. How are you? Long time ago. I'm good. Here. We're 10 minute drive. Not far away. It's very close actually. So good, man. All leg. But it's not gonna be... Hamstrings, like see the leg curl, leg Yes. rotation. Yesterday, my personal massagist from Bulgaria, he flew from, they surprised me and he came here. Really? So now he's gonna give me a massage session every day. Oh, okay. So today I'm training legs, I'm getting massage late at Yeah, night. it's very, very important. It is. I like doing I don't massage, know. yeah. Yeah. Days before, 4 days, yeah. Yeah. But soft massage. Soft massage. Yeah. If it's hard, it can be good in off season, but in Yeah, prep, but now it's, inflammation. it's more the... Yes, the water out. Yes, No, correct. you need something, tell me, okay? I'm upstairs. Brother, thank you so much. Bro, I'm so happy It's so good to see you. I knew I was gonna see you. I knew. Yeah, 3 years ago, man. 3 years ago. yeah. It's been a while. My brother. Thank you. Need something, tell me, okay? Thank you, I'm bro. upstairs. Thank you. Както видяхте, емоции с хора, които съм приятел от 3 години, когато дойдох в тази зала за първи път. Помнят ме,
Следят ме, радват се. Това е нещо, което е толкова топло, си нямате на идея. В смисъл, тези хора ще те подкрепят. Подкрепят. Състезатели са. Той даже беше 212. Когато аз състезавах, бях на класик, аз идох като класик, той беше 212. Помнят ме, поздравяват ме, е много готино, защото ме топли това нещо. Слезахме в долната част на залата, където са само крака. Жега е. Но да, ще направя сега седнал сгалач за задно бедро. И оттам ще правя задно бедро, предно. Задно, предно, задно, предно. И така ще ги редувам, докато не приключим. Имам много машини, много съм хайпнат. Много. Много Tools Leg Extension. Майко, аз съм в рая. Бодибилдинг рая. Ето тук имате бат стреча. Окей, много добре. Може би нея ще направя, харесва ми много, макар че харесва ми на Prime, която е. Имате на Strife, имате на Cybex. Няма особено значение кой ще направя. Всичко ми харесва. Има True Squat. Това е една от най-хубавите машини за предно бедро. Може би няма машина, която да има по-директен удар в квадрицепса от тая. Това е True Squat. И защо се казва True Squat? Преведете си го True Squat какво означава. Може да видите какъв е ъгъла на клек. Няма по-точно клякане от това. Това е как си клякаме по принцип. Пресете си, но стоите и клякате. Майко мила! Бате! Обаче не е за хора с слаби колена. Последна серия. Задно бедро и после минаваме към лег екстензия. Както казвам, без обиенки днеска, без откази. Просто пъмп. Може още да сложим, много е леко. Не искам чак да се дегая. Тъй, ама може би още един диск. Ще бъде окей. Не повече. Сега ще направим RDL. Но много леко, само да усетя стреча. Друго не искам. След което ще направим лек преса, калв рейс, май. Може би още едно упражнение за задно бедро. Или за глутеус, по-точно. Ще харесам нещо за глутеус. Така, 2 серии лег екстензии, 2 серии хамстринг curl, свитят, 2 серии RDL. Сега ще направим лег преса, 2 серии, не повече. И оттам пресец, аддуктор искам да направя и едно упражнение на глутеус. Няма да правя никакъв вид клек днес. Днес няма да има никакъв вид клек, но тази лег преса на Cybex е брутална. Той е малко като ревърс лег преса, но работи много добре. Не съм направил много отдавна. Окей. Тебе е сложно. Задъхах се. Не е лесно. Близо ли съм? Да го... Още може. Имам дълбочина. Даже ще може още по принцип, ама... Ще.
натиша. Само, може би даже само една серия ще направя, не искам повече. Сега ще направим нещо за глутеус. Или всъщност аддуктор, първо после глутеус. Търсим 30-40 минутна тренировка максимум, не повече. Може и корем да препомпя в края. Слагаме за дънжън, имаме едно от любимите машини за аддуктора. Понеже стреча е брутален. Всъщност за дънжъна е малко по-различна. Не е точно така, но е подобно. Не помня на коя марка беше. Тая е на Hammer Strength. Да, за дънжън не е на Hammer Strength. То е много леко. То е много леко. И може би ще ми трябва още малко отвор, ако може. Ако става или не става. Това не е максимума. То е правилно. Това е правилно за хора, които нямат толкова много стреч. За мен това обаче е доста... Окей. Ще правя до утре стес. Мога още ниска. Както казах, Милен е тук само за да ме масажира. Даже няма да остане да ме гледа. Ама факта, че идва само за това нещо е много голямо. Много голямо нещо. Който не знае, аутотерапия е в България. Милен е собственика. Къде беше? Стара Загора? Пловдив? В София. Хора навсякъде. Милен той е главния. Има си момчета, които работят за него, но... Моя екип, който се грижи те за мен да се грижат и да мога да се грижа пък за вас, нали? Да. Това е също много важно. Защото в момента той тук ще се грижи за мен до пета, което е наистина, но мисля, че има голяма разлика. До сега не съм го правил между другото. Последно упражнение, което ще направим. Това е най-добрата машина за глутеус. Глутбилдъра. Няма такава биомеханика измислена при друг уред за долна част. Измислена е перфектно, имате в залата и ще направим 2 работни серии, не повече. Само малко в кръв да вкарам още в дупето и това е то. Окей. Малко се е разбили, ама тя е скъсана да е правилна. Той е малко... Убива ми чак. Аз на тази имам доста ляков мобилити. Изпуках добре. Как? Да го дърпам или сам да го оставите? Тук. А по-нагоре?